Това е 10-ти епизод на Call of Duty Black Ops 3. Без изобщо да се бавиме, започваме следващата мисия. С кои оръжия? Не. Точно с това оръжие не исках да я играем, но... с фото такова. Exactly what happened when you interfaced with Hall. I saw things I can't explain. Things I shouldn't have seen. As she was dying, I was inside her mind, inside her memories, inside her thoughts. She was frightened. She didn't know what was happening to her. I saw the human test subjects from the Black Project in Singapore. Дали ще спреме с тези супер научни работи или ще продължиме? Защото мен малко не ми допадат тези работи. Тези зомбита и разни втори световни войни. Не, че не харесвам играта за втората световна война, но все пак играме някаква игра в бъдещето. И тези фантасмагории малко ми дадат повече. He's still looking for the frozen forest. The NRC has already made their move. They've established a makeshift network of air defenses on the upper platform. Copy that, Khalil. We are inbound. Priority one is elimination of NRC defense systems. Okay. Let's clear the way for the Egyptian infantry assault. What about Taylor? Какво правим? Летим ли? Само няма да летя. Мале, мале. Left mouse, fire machine gun. Добре. Правим ли ги? Сега пък летим с самолети. Каква тази игра? Добре. Two more closing in on your position. I'm in the weeds, pulling up and breaking left. Чакайте, чакайте. Аз малко не мога да схвана управлението, обаче. Добре. Направихме го и тоя. Още един, доколкото разбрах. Опитам го. Добре. Чакайте, бе, чакайте, спокойно. Какво трябва да правим? О, не е летим ли, бе? О, това е адското направо, бе. Как се издигаме, бе, защото нямам идея. Добре, няма да се издигаме, ще си летим тук. Прехванеме ли от тук, така малко сложно, обаче... Добре. Мале, драги зрители, тук от... от какво от прозвоник станахме... пилот, занимаваме се тук с разни самолети, гледи какво става, то направи лудница. Кой има тук сега? Какво трябва да направим? Hold F to one, добре. Кацаме. Ооо,
propaganda to tweet. He'll be their poster boy. The American hero, the American traitor. He may be on the ground. I'm the only one who can get through to him. What we need is air support until this platform is under attack. Чакайте, тук има нещо за събиране. Чакай, чакай, спокойно. Да се взема е това нещо. Да бе, добре бе, чакай бе. А това е Кейн, нали? Да, добре. Айде, мацка, правим ги. Бавно, но славно. Взимаме. Само че. И сменяме оръжието, защото. Това не ми харесва. Вижте какъв мерник имаме тук. Аз го апдейтнах го деве. Без да знам какво правя. Добре, мацка, правиме го. А този мерник е адския, защото аз до сега никога не съм ги виждал. Сега поне ги виждам, ако не друго. Фърлява, фърлява! Давай, не е много добра работата, която правя, обаче все пак опитвам се. В смисъл, доста зле се справям дори. Чакай бе, чакай бе. Какви дрони, какви петли, бе, чакайте бе. Чакай, къде идваш? Бе ми, айде Кейн, давай да изчезваме, защото тук е лудница. Аз едва ме сдържам. Мухите и те. Айде, моето момче, без теб. Къде отивам? О, не, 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 не. Да, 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 да. Забързах се изведнъж, това никога не е добре. Така. Сменям изпълнителя. Добре, този дрон тук. Защо стои така? Не обезпокоявам добре. Оставяме го, явно. Не мога да го оправим. А Кейн ги оправя достатъчно добре. Какво казахме? Бавно и полека. Защото от бързане няма никаква полза. Къде е този дрон, бе? Кейн полека, нали? Бавно и полека. Чакай бе, ти къде си качил тук? Оп, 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 видях го. Браво. А ние какво сега? Оправихме едната страна.
Е, един път аз ще хвърля където трябва и той ще умре. Айде. Добре. Направихме го от тази страна. Сега явно ще отираме там от другата страна, където светеше пак синьо. Не съм сигурен, обаче. Аре, умираме. Имаме ли още? Къде са? Къде са? Ето го. Още един от другата страна. Правиме го веднага. Чакайте, чакайте. Къде го засече? Чакай, бе. Нещо не се получава. Добре, да, така както я предполагах, кацаме и тука и оправяме още един път нещата на земята. Айде, Кейн, давай. Това го взривяваме веднага. Чакай, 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 чакай. Чакай, чакай, чакай. Ай, момчета, вземете една граната. Този го правихме, пускаме мухи. Там какво е това? Добре, оправихме го и него. Между другото, това е адското, между другото, с този, така между другото, да кажа още един път, с този мерник, защото, драги зрители, тук ако не го бях сложил този мерник, нямаше да видя нищо. А така направо ги разцепваме, най-малкото, защото ги виждам. Айде, Кейн. Разбира се, трябва да ги виждам. Язни ми тая обратно. Айде. Само гранати няма и фърляш, печага. Чакайте, какво стана? Чакайте, драги зрители, че Майя мина и натисна нещо и работата стана тежка. Оправиха ли се нещата? Я, чакайте да видя. Натисна нещо тя и не можа да разбера какво, къде и кога. О, това къде е? Чак горе, бе! О, я чакайте да дойдем тук първо, така и така сме... Айде, Кейн! Отворих ти го, давай. Добре, само да разбера откъде ни стрелят. Чакай, откъде? Отгоре ли? Откъде? О, не, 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 само гранати няма да... значи, Кен, аз ще го гледам гърба. Обаче, ако мога да ми кажеш къде са... Ето ги, видях ги. Чакай, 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 чакай! Е, не. Да, да, майче, всичко е наред, всичко е под контрол, не искам да се притесняваш. Правиме ги.
Въпросът е само някой пак да не изскочи от тука. Чакай, о, какви са тия гранатомети тук, бе? Чакай, чакай! Момчета, я се успокойте малко. Добре, тук направихме няколко. Бързо, фърле, фърле, фърле! О, не. Това ще е доста, доста тежко. Какво казахме сега? Убиваме ги така. Това го взривяваме. Чакайте, тук малко по-назад ще стоя. Спрете малко с тези гранати, бе. Какво става? Добре, продължаваме. Продължаваме отново. Добре, откъде е летят тези гранати, бе? Какво става тук, бе? Айде бе, мацка, давай бе, давай, че тук е супер напрегнато, умираме бе. Накъде, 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 кажи ми, мале, те са супер много, гледай какво става тук, хвърлям граната веднага. И още една ще хвърля даже, само да спра да пиша. Айде, такова хвърлям. И такова е насякъде, само хвърлям. Чакайте, чакайте сега. Тук някакви дрони, размазваме ги. Хвърляме още една граната така. Добре, убихме поне един с гранатата, това е супер. Мале, драги зрители. Това е аското. Добре, оправихме ги и тея. Бърза, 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 оп! Ай, момчета! Не, само няма да ми хвърляш гранати, така моето момче. Само така няма да ми хвърляш гранати. Аз се влизам в самолета, бе. Изобщо няма да занимавам се с вас, бе. Къде, къде? Тук ли? Много бързо кацнахме пак, бе. Даже не можахме да полетиме. Айде, Кейн. Кейн. Аха. Добре, спираме за малко да презаредиме. Чакайте да си поемем малко въздух. Добре, и продължаваме. Какво? Върчат тук някакви ракети. Кейн, какво правим? Казвай. That is a hell of a swim. Ще плуваме ли? Драги зрители, това е от играта, това не е от мен. И как точно трябва да играем така? Ако то, което говоря, това Тейлър ли е? Electromagnetic Interface. Hub Rebooting. Умираме ли? Какво стана тук? За малко да се отдавяме ли? Why? Why were my system shutting down? I checked your diagnostics. You're showing the same symptoms as Hendrix. Probably the same as Taylor's team. Symptoms of what? I think the AI software running the Black Project made the leap too organic. Your DNI was the gateway. It was born inside the test subjects, and now it lives inside all of you. Slowly taking control. Някакъв изкуствен интелект, драги зрители, взима надмощие над нас. Така, когато имаме... Maybe hours?
It seems to be a distributed Някакъв system. компютърен мозък, чип мозъка, може Timeline би. growing from the Не знам experiences of точно, everyone's обаче нещата са lives. много сериозни. Consuming them. Listen to me. However this thing works, whatever it wants, I'm still me. Не е много сигурно. Taylor. We'll find him. And if it's the only way to stop him is with a bullet in his head, I'll do it. Добре. It's not the only one. Кой друга? Time comes. I'll do what needs to be done. We can find another way. A way outside the military, outside the CIA. Няма There друг are places we can път. Go, places we can be safe. Please, Застрелваме ги listen всичките. To me. Stay with me. Something's jamming our signal. We're reading movement headed your way. Пускаме така профилактично. Yeah, I got that same feeling. Keep it tight. Up here. Нещо не е наред. Ready weapons. Ready weapons. Weapons ли? Weapons. Всичко е ready, мацка. Само казваше, започвам да стрелям. Имам 75 патрона и не мисля да ги пестя. On me. Нищо не разбрах. Taylor and Moretti. They knew we were coming. Kane, you have to go now. They're trying to box you in. Do you copy? Чувам аз. Аз чувам. Обаче не виждам. И как умряхме, не можах да разбера. Само разбрах, че идват сумати роботи. О, да, видях. Какъв е проблема, между другото? Да. Разбрах защо умряхме. Умряхме, защото имаше някакви такива от тези кръглите. Харе, моето момче. Добре, добре. Оправяме ги. Както казах и както обичам да казвам, бавно, но славно, защото който бърза не стига далеч. А този мерник е адски и добре, че го сложих. Кейн, само не ми стоя на пътя. Нали няма да има плуващи роботи сега, а? Няма, ама има. Няма, ама има. О, това не мога да го ползваме под водата ли, бе? Ще стане тежко, добре. Чакай, чакай, спокойно, спокойно. Най-лошото, което може да свърши, е да ни... да свърши. Да стане да ни свърши кислорода. Между другото, звука от под водата е адския. They just keep coming. The NRC assault is relentless. We are struggling to get a foothold in this fight. Мой човек, Халил ли как беше ти? Да, Халил си. Are you staying here or are you following me? What's our best chance to locate Taylor? Драги зрители, сложа сега другите слушалки и мога да направя коренна разлика. Слушалките на Хама Юреч са супер леки и почти не се усещат. И като слух са малко по-слаби, докато тези отново на Хама, Firestarter, са доста по-тежки и стоят доста по-масивно. И при една игра от повече време водят до болки в ушите, в главата. Пак ли е със самолетите? Чакай! Защо така изведнъж пак със самолет се занимаваме? И между другото, ако си мислите, че аз управлявам самолета, жестоко се лъжите.
Добре. Watch the fire from those ground units. Pulling hard right. Got one on my tail. Got a lock. А е мой момче, готов си. Те са някакви по-добри, ме. Малко повече зорни да. Но... Това не е проблем. Shift focus to supporting the ground forces. Khalil, we'll cover your men. Keep pushing forward. Khalil has been killed in action. Hosta. Чакайте, бе. Аз изобщо не разбрах какво трябва да направим. Shift focus to supporting the ground forces. Khalil, we'll cover your men. Keep pushing forward. Добре, бе. Много бързо, бе. Shift focus to supporting the ground forces. Khalil, we'll cover your men. Keep pushing forward. Те са супер много, бе. Чакайте, бе. Те идват от всякъде тук, бе. Супер много са. Обаче май го оправяме ги. Добре, Transmission Incoming. Нещо става обаче. Ето го, бе. Ето го темъра, драги зрители. Мале, тази мисия направо е върха, бе. Security protocols ensured that key areas would be fortified and compartmentalized in the event of a breach. Lock it down, Khalil. Lock it down now. There's still Moretti. This isn't over yet. Okay, what's our best route to his position? Well, those security protocols just put a reinforced door between you and him. You got a suggestion? Moretti's still in the hangar. Khalil Brenner already headed that way. Да си разчистваме преди да се приземим, нали? А? Какво ще кажете? Айде вече, мога да кацнем. Какво разчисти, бе? Те са супер много, бе. Чакайте, бе. Чакайте, бе. Къде са немухите, бе? Пускаме ги. Кой трябва да защитяваме, а? О, тук трябва да се защитяваме, това. Е, защо точно сега, бе? Оу, чакай, бе, чакай, бе, леко, бе. Само няма да ме се катерите и... Мърдаме напред ли ме? Добре. Как се казва? Действаме, напредваме. Ето го, чакай, аре ме. Thank you.
Айде по тези стълби, така няма да ми се катериш. И да ми слизаш. Какво имаме тук? Дрони ли бяха? Или? Имаме ли дрони? Имаме, да, пълно е с дрони. Оправяме ги. Само май не ги опрехме тия дрони. Ето ги, аз ги виждам. Аре бе, зареждаме. Смеряме тогава веднага. Драги зрители, обаче това ще е всичко за този епизод, защото стана малко по-дълъг и достатъчно дълъг. Надявам се да ви е харесал, на мен супер много ми хареса, ще видим какво ще се случи в следващия епизод. Ако ви е харесал, естествено не забравяйте да оставите своя лайк, да напишете своя коментар и не на последно място да се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен, директно от екшена, ви казвам чао до следващия път.